Да, благодаря ти. Мисля, че доста добре. Да. Смисъл, добре, ще ни, за да разберем, че що за човек си, кой си и кой не си. И да. Смисъл, че няма стане, смисъл, ние сме се вързани така и двете. Доста щастливо. Да. Да, ние сме заедно и много се обичам. Между другото, това е първата истинска лесбийска връзка, която се призна. Която... Това че не знаеш те моля да, вече. Между другото, нашите родители няма файтинга края. Нашите родители няма ще против нашата връзка, защото ние се пак спърно се обичаме, сме така като деца. И те поне... Спирам те първо, тя много почна да се разпокажеш, и ще ви разкаже цялата ни връзка, това е просто недопустимо. Те се радват просто. Мозъка ми бе. Трябва да се против, защото знаят, че ние сме много добри приятелки и... Ай, Кимия. Да. Чао. Ай, чао.